Здравейте в канала Азбука на готвенето. Това е първия клип в канала домашни картофи с домашна майонеза. Продуктите за рецептата са около 1 кг картофи, сол на вкус, черен пипер на вкус, куркума 1 чайна лъжица, червен пипер 1 чайна лъжица, олио 30 мл, горе-долу толкова, и копър 1 чайна лъжица. Така, първо ще започнем с картофите. Сега ги измиваме, обелваме ги и почваме да ги режем. Ето ги вече измитите картофи. Слагаме ги настрани, взимаме една дъска, взимаме нож и почваме да ги режем. Наполовина първо и после това парче на 3. Едно. Ето. Трябва да се получат горе-долу с такава големина и продължаваме да режем другите картофи. И ето ги вече нарязаните картофи. Сега взимаме олиото и го изсипваме отгоре. Сега почваме да бъркаме, но трябва да сме с чисти ръце. Червен пипер 1 чайна лъжица. И това е. Сега пак разбъркваме. И вече картофите са хубаво вкусени. Взимаме си една тава, слагаме хартия и ги изсипваме. Сега ги разпределяме равномерно. Ето ги картофите, сега ги слагаме във фурната на 180 градуса за 40-50 минути. Пък за майонезата ще ни трябват 100 мл мляко, 200 мл олио, сол 1/2 чайна лъжица, захар 1/2 чайна лъжица, горчица 1 чайна лъжица по желание и сок от лимон 1 чайна лъжица и чесън на прах колкото искате и пак по желание. Оставяме пасатъра на страни, взимаме горчицата, наша суши е дижонска, изсипваме я. Взимаме пасатъра отново и разбъркваме. Вече си направихме майонезата, сега изчакваме да станат картофите и подреждаме чинията. Това беше края на днешния клип. Днес направихме домашни картофи с домашна майонеза. В следващия клип очаквайте свински врат без кост. Чао!